Да се помолим. Дойде Боже, идваме към края на тази презентация. Помогни ни да разберем важността на тези стъпки. И всеки да разбере къде стоят. И кои стъпки са особена важност за тях. В името на Исус. Амин. Спомняте ли си 5 стъпки? Първата е complete surrender. That's the foundation. That helps to have all the other steps successfully. Това помага да имате всичките други стъпки на правилното място. Втората. Bible and spirit of prophecy. This means Библията и духа на пророчеството, което означава да разбираме this system, and also, by the way, also Paul, who was a medical missionary, by the way. И между другото, Павел също е бил медицински мисионер. Трябва да разбираме и всичките предци. Това казах преди малко. Откъде знаем, че е бил медико-мисионер? Кой взе със себе си? Лука. So he was most of the time traveling with a physician. Той през повечето време е пътувал с доктор. And was he independent? Бил ли независим? He tried to be as independent as possible. Опитал се да бъде колкото може. Making tents, earning Като money, правил палатки, които да го издържат. Интересен пример. Third, we have на трето място God's providence. And then we have след това counsels from spiritual people. And fifth, пето място our prayer, right? Our conviction, Holy Spirit. Съвестта, Светия Дух. Нека да ви покажа някои цитати. Ако наистина си започнал живота си на вярата и си предал себе си напълно на Господ, първа стъпка, Той те е приел, за да те оформи според своята цел, за да бъдеш съд за почтенна употреба. Бог разкрива волята си за нас в святите си писания. Втората стъпка. Okay. Continue. So here we have a quote that supports step 1 and 2. Показва ни този цитат, първа и втора стъпка. Here is one for step 3. Тук е един за трета стъпка. Волята му се разкрива и в действията на провидението и ще бъде разбрана тогава, когато не отделяме душите си от него, ходейки по нашите си пътища и следвайки подбудите на едно неосветено сърце. And then we have step 5. После имаме пета стъпка. Друг начин, по който чуваме Божия глас, е чрез апелите на Светия Дух, които впечатляват сърцето ни и които ще бъдат изявени в характера. Ако имате съмнение относно някой предмет, първо трябва да се съветвате с писанията. Съветвайте се с писанията. Втора стъпка. Okay. Каква? God speaks through nature. How could you explain this? What about God speaking through nature? Yeah. Как Господ говори чрез природата? Спомняте си, когато Павел е бил в пустинята за 3 години, той е мислил за природата много. Когато Йоан Кръстител е израствал в природата,
Just think about a child growing up in desert. Едно дете, което расте в природата. They know the desert afterwards. Те си познават природата. So, knowing nature Да познаваш природата includes high potential. Води до висок потенциал. You could think about, what does it mean to have a mountain there? Какво означава да имаме една планина там? What is the meaning of a mountain? Какво е значението на планината? Any idea? Някакви идеи? Тихо място, място за размисъл. Something high, difficult to climb. Yeah, right. It's full of meanings. Има много значения. The mountain is there tomorrow, and after tomorrow, and after Там tomorrow, ли ще си е планината? and after tomorrow. Утре, след това, другия ден. You can count on it. Може да разчитате на тази планина. It's always there. Планината, Бог, скалата, те са винаги там. No matter what. Без значение какво става. Every morning it's there. Всеки ден е там. And there are more. You can trees and plants and animals. The more we go into nature, the more we колкото see God повече in nature. общуваме и сме сред природата, ще започнем да я разбираме. If I see a humblebee, ако видя едно растение, не растение, humblebee, how in the world can this little thing fly? Ако видя едно насекомо, какво ще... Бръмбър, добре. So thick. Си помисля, как може да лечи това? Как е възможно? Как е възможно с тези? Не могат и сега да разберат как може този бръмбър да лечи. Невъзможно е. Но лечи. Това е чудо. So nature is a very good point, but this is his second book besides the Bible. Но природата наистина трябва да учим от нея, но тя е втората книга след Библията. But the challenge we have today is that we do not know the nature anymore. Но предизвикателството ни днес е, че не я познаваме. Because we are kind of city people. Защото сме до някъде градски хора. Our parents did not teach us to read the nature like the Indians did. Родители не са ни учили как да я разпознаваме и да разчитаме както индианците. Ние сме доста отдалечени от природата. Can you read this? Трябва да имаш искрено желание да бъдеш пластичен в неговите ръце и да последваш където и да те води. Тогава му се довери да работи според плановете си, докато в същото време му сътрудничиш, изработвайки спасението си със страх и трепет. Ти, скъпи братко, ще откриеш трудност тук, защото все още не си научил от опит да разпознаваш гласа на добрия пастир и това те поставя в съмнение и опасност. Трябва да можеш да различаваш неговия глас. Ще ви бъде трудно тук, защото не сте научили от опит да разпознаваш неговия глас. Колкото по-добре познаваме неговия глас, по-трудно ще ни е, по-лесно ще ни е, защото ще следваме неговия път. So, complete surrender is a very important foundation of it. Пълното предаване е абсолютно важна основа за това. And there are many things that make it difficult for us to surrender. Има много неща, които го правят трудно за нас да се отдадем напълно. It could be our occupation. Може да е нашата It could be because we married the wrong partner. Нашата работа или че сме се оженили за неправилния човек. It could be because we put all the security in possessions we have. Защото всичката си сигурност разчитаме на нашите придобивки за сигурност. Maybe we have tendencies to narcissism, narcissist. Имаме някакви егоистични и нарцистични наклонности. My reputation is very important. Репутацията е важна за мен. We might have a problem with using our time. Може да ни е трудно да си организираме времето.
Maybe we come from rich parents and we и нашето семейство да е било по-заможно и не можем да се отделим от парите. Maybe we have friends we shouldn't have. Може да имаме приятели, които не е добре да имаме. Any question to this? Някои въпроси към този слайд. This is a step we are always working on every day. Това е един процес, върху който работим всеки ден. Every day we say, God, please. Всеки ден казваме, Боже, моля те, ела в моето сърце. Искам да направя Твоята воля. Искам да чуя Твоя глас всеки ден. Първата стъпка е начин на живот. И трябва да отделим на страна всички неща, които ни блокират на това първо ниво. The Word of God, the Bible, in nature or spirit of prophecy. Божието Слово, Библията или духа на пророчеството. If we take advice from other literature, ако се консултираме с друга литература, we always have to make sure they follow Isaiah 8:20 and 2 Chronicles 20:20. И винаги трябва да се уверим, че те са според Исаия 8 глава 20 стих и Светописи 20 глава 20. Всичко, което четем, всичко, което слушаме, трябва да следва две неща. Пророците и закона. Винаги. Ако не съответства на тези две, е от врага. We know a lot about this. Знаем много за това. But still we shall be inexcusable. Но въпреки това няма оправдание за нас, ако не сме внимателни в изучаването на Словото. And it's a promise, every soul that honestly desires to do the will of God shall know the doctrine. И има едно обещание, че всяка душа, която искрено се иска да изучава Словото, shall know of the doctrine. Трябва да знае за доктрините. So it seems like God is serious about this. Явно Бог е сериозен по тези въпроси. So in this scripture we have the calling, go into the world and preach to every creature. Имаме призвание, идете по света и проповядвайте Евангелието на всяко творение. And you know this sentence is already by heart, true education is missionary training. Истинското образование е мисионска работа. I repeat it. True education is missionary training. Истинското образование е мисионската работа. Мисионското обучение. Тренинг. Обучение. Every son and daughter is called. Всеки син и дъщеря на Бога са призовани да бъдат мисионери. And first, before we do it, we have to be educated in it. И преди да го направим, трябва да сме образовани по този въпрос. And then comes the third interesting step, that's his providences. И след това идва третата стъпка. Неговото проведение. Знаете, че Бог отваря и затваря врати. Когато чуя това, се спомням за един човек, който отишъл в мисионско училище и той търсил съпруга. И по време на мисионското училище казал, това е момичето. Той се молил, Боже, нали е тя? Нали? И той научил за провидението. Боже, и казал, ако тя ако тя излезе от тази врата утре 12:30
ден. With this dress on, И той го направи още по-трудно. Ако тя е с тази рокля, that's the providence, the sign that това she is my lady. това е знакът. Знакът, че тя е за мен, за цял живот. So he was excited. Той бил толкова развълнуван. 12 o'clock. 12 часа. 10 past 12. 12:10. 20 past 12. 20. 25 past 25. 12. 6, 7, 8, 9, 30. 7, 8, 9 и половина. What happened? Какво станало? She came. Тя излязла. What dress did she have on? С каква дреха е била, с каква рокля? Exactly the dress. С същата. Wow. Това си е опитност. Въздъхнал се. And he took all his courage. И тогава с много кураж отишъл към нея и се опитал да й обясни, че тя е неговата бъдеща жена. Какво казала тя? Няма начин. И тогава той се сринал, бил разбит. So what was happening here? Какво е станало тук? I would assume that he knew by high chance which dress she would wear next day. Мога да кажа, че е бил почти на 100% сигурен каква рокля ще си сложи. И тя е знаела, може би, че по това време излиза обикновено, но може да се досети човек за тези подробности. И с Бог се е спазарил някакси. Това е едно предупреждение, не правете така. Not everybody is called Gideon. Няма нужда всички да бъдем едни гидеоновци. But still Gideon gives us an example. Въпреки това Гидеон ни дава и пример. Понякога sometimes God really does those things. Господ наистина ни дава такива знаци. And happy for those that doors open. Радвайте се, когато вратите се отварят и когато се затварят. Те се затварят. Когато се затварят, трябва да усещаме това. Високо чувствителни да сме, когато Господ затваря вратата. Как ме води? Трябва малко повече да отворим възприятията си. Провидение или знаците винаги могат да бъдат разбрани като от Бог или от Сатана. Божията воля трябва да е ясна и без да има знаци. Знаците ще потвърдят Божията воля. So he promises to give us a safe guidance in the choice of an occupation. Did you have to say? Yes. Той обещава да ни даде ясен знак в неговото водителство. You have a different one, no? Okay. Just a little missing part. Okay. Nothing, no big deal. Well, let's go to part 4. Which one? 200. Okay, this one. We go next. Okay, next Go one. next. 1, 4. Tuck, tuck. Again. This one. Concepts of many people, you know, there are many times in Proverbs, Solomon really emphasizes the
taught that we should go to wise people. Соломон много пъти в притчи ни казва, че трябва да потърсим съвет на мъдри хора. Should you ask your parents? Дали да питате родителите си? What do you say? Ако са мъдри, I would recommend you to do it even though they are not wise. но ви съветвам да го направите, дори ако не са мъдри според вас. Защото се казва, че трябва да почитате родителите си. I think it's wise to talk to them about your future. И смятам, че е мъдро да говорите с тях за вашето бъдеще. Но да не зависите от тяхната дума. Но да изслушате аргументите им. Защото Бог ги използва понякога да ви кажат нещо важно. Защото те ви познават най-добре, обикновено. Choose people that are not afraid to tell you the truth. Избирайте хора, които не се страхуват да ви кажат истината. It's a special blessing if you have godly parents. Благословение, когато имате богобоязливи родители и лидери. Now, if you ask different people about it, ако питате различни хора, the chances high that you get different answers. И шансовете са да получите различни съвети. So, 3 people say go there. 3 човека казват отивай там. And 4 people say go there. И 4 човека казват в другата посока. Какво да правите? 4 against 3. 3 срещу 4. Is it the majority that wins? Според мнозинството ли трябва да действате? How would you do it? How would you do it? Как бихте го направили? Трудно май. Спомнете си, че мнозинството не е винаги правилната стратегия. Какво друго да направим? Стъпка 5 може и това. Може да си направите един списък с аргументите, защо надясно или наляво, какви са предимствата, какви са недостатъците. По същия начин и за другата опция. Ако кажем, че имаме повече предимства отдясно, колкото отляво, бихте ли избрали според предимствата? Не бих. Ще започна да размишлявам колко важни са тези аргументи за предимствата или ползата според Библията за Божието дело. Колко важни са недостатъците. Дали този недостатък е много голям и важен? Дали да му дадете 10 точки и на другия само една точка. И тогава цялата картина изглежда по-различно. И с този анализ отивате към Бога. Това, което аз правя и бих ви препоръчал. След това 5 точка. Впечатленията на Светия Дух и молитвата. Отново стигаме до молитвата, тихо място, където да се молите. Да дадем на Бог възможност да говори към нас. These are the 5 steps and questions to it. Някои въпроси към тях. Let's do some reality check now. Нека да говорим за реалността. What do we see here? Какво виждаме? We see 89%. Виждаме 98%. 98, sorry. 98% doing nothing.
които правят нищо. 1% church members 1% църковни членове, and 1% pastors and Bible workers. 1% служители като пастори и мисионери. Now, Имаме 2%, които правят нещо за Бога. this is a no-no, you understand? This is A no-no. Това е недобра ситуация. This is for God, this is Това е ужасно за Бога. you know, a problem, a Това challenge. е предизвикателство за Бога. So, most people live. Повечето хора Most people live in here. в Центъра, живеят в Центъра, като учители, инженери, архитекти, счетоводители, фермери, търговци, бизнес, собственици на бизнеси. You know, what about the idea that we could include all this in mission? Как да ги включим в мисия, How would you мисиониране? like that? Как ви се струва тази идея? Now listen to this statement. Чуйте това твърдение. Can you read that one? Религията и бизнеса не са две отделни неща. Те са едно. Библейската религия трябва да бъде втъкана във всичко, което казваме или правим. Божествените и човешките средства трябва да бъдат обединени както в светските, така и в духовните постижения. Те трябва да бъдат обединени във всички човешки начинания. В механичния и в земеделския труд, в меркантилни, в смисъл търговски и научни инициативи. Трябва да има сътрудничество във всичко, което християнските дейности обхващат. I bet you have never heard about this. Сигурно не сте го чували. Business and evangelism is Бизнес и евангелизъм са две в едно. so whatever we do, we can do both together. Така че каквото и да правим, трябва да вървят We should двете be good заедно. in business Трябва да сме добри в and good in бизнеса evangelism. и добри в евангелизирането. So that's challenging. Това е трудно, но не е непостижимо. Most missionaries they think Повечето evangelism is important, but business. Повечето мисионери смятат, че мисионирането е We have важно, to но give не е everything бизнес. for free. Трябва всичко да даваме безплатно. Our price is the lowest. Нашата цена е най-ниската. Hopefully we do not get rich. Дано да не забогатеем. Although Abraham was rich, Въпреки, че Авраам е бил Jacob богат, was rich, Яков бил you know, богат, David was rich, Solomon, да, they were all Давид, rich. Соломон, всичките са били богати, но ние трябва да сме бедни. Because money Защото is парите dangerous. са опасни. It can be dangerous. Може да бъде опасно, да са Think опасни, about it. но трябва да помислите. But God Но Бог wants us to use money иска да използваме for the парите right things, за правилните for неща, His mission. за Неговата мисия. That's why He gives us money. Затова ни дава тези средства. Makes us flourish and, you know, Помага bloom ни да се развиеме и да се to reach more развиваме, people. за да достигаме нови хора. God is afraid Бог се бои that we give the money into Um, worldly institutions. да не дадеме парите си в светски институции. He even says, you know, your inheritance. You should not give money to a person that is not a missionary. Sorry. You should not give money inheritance. You should not give money to your son who is not a missionary. Дори ни предупреждава, че не трябва да дадем наследство Because на човек, който не се занимава с мисиониране. then you give money to the enemy. Защото тогава даваш пари и That средства belongs to God. на врага, които принадлежат на Бог. But if he's a Christian and Но it's right. Но ако е християнин If he's not a Christian, like nothing to do with God, and he does a project. и имате предвид, че става дума за човек, който не е християнин и не е обвързан с мисионерска You мисионска have to дейност. make this up with him, you know. Това трябва да го уточните с Бог.
I know how my father did it. Знам какво направи баща ми. You know, he was giving the money to those who he thought were the best missionaries. Той даваше и финансираше пари на тези, които Because he бяха wanted to give добри in God's work. мисионери. Той искаше да помогне на Божието дело. And at that time I was not the best missionary. И тогава не бях най-добрия мисионер. So he, you know, he chose my brother. Той избра брат ми. You know. But now he has the responsibility. Но сега той има Now he's not a отговорност. missionary anymore. А той сега не е мисионер. No, I don't know. You know. Не This знам. is what happens. Това е какво става. Понякога има I обрат. hope God is turning him around. Надявам се Бог да го обърне. Maybe he's a missionary, I don't know. Може път да е мисионер и аз да не знам. So, today, this is the today level, you know. Сега ето е пирамидата. Това е в основата. Most people do nothing. Повечето хора правят нищо. Some people, they have the spirit of service. Някои хора са добри в служенето. Some people donate. Някои пък дават пари, Give ресурси. even time sometimes. Дават и от времето си. If there's a mission project, they help, you know. Дават от времето си, помагат със собствените умения. Some give even a little more time. Някои дават повече време. And some Има are пък- willing to go into ministry. Някои пък отиват в служене, в мисионирането за част от времето And си. just a few go for full time. И само някои отиват за цялото си време. Isn't that a bummer? Това не е ли откритие за вас? How would it be if this would be turned around? Ако нещата бяха обърнати по другия начин. What would happen if full-time ministry is А какво ще стане, по мисионерите на пълен работен ден са най-много? everybody who has a chance to go on full-time ministry? Всички биха могли да бъдат мисионери What would look different? на пълен работен ден. Цялото си време да правят това. Now we would be in heaven. All the chairs here would be full. Всичките столове щяха да са пълни. More. Sorry. They Okay. all want to know more. So we have this challenge in business evangelism Бизнес и евангелизма има тези предизвикателства. that we have to learn that business is or should be evangelism. Че трябва да разберем, че бизнесът трябва да е евангелизъм. The question is how can we put this together? Как да ги съчетаем двете? I want to show you the 3 circles here. Ще ви покажа трите кръга. How to find this life calling. Как which is да your- намерим нашето призвание? We have the natural aptitudes, as one Имаме mentioned, нашите склонности, естествени дарби. and there are many, Те са много. many, Администриране, many счетоводство. talents you have. Много таланти имате. Some are good cooks, Добри готвачи. or they can learn cooking very fast. Могат да се научат да готвят Some бързо. are good in farming, Да са добри в public speaking, агрикултура, web design, веб дизайн, sales, в продажби, organizing, planning, организиране, планиране, music, музика, music, communication, whatever. да You have- общувате. Общуването. You did the test, you know, the Вие script. гледахте този, направихте тест. Знаете Знаете, вашите 3 най-добри. that's where you are. Там сте най-добри. The youth should be taught to aim at the development of all their faculties they have. Младежите трябва да бъдат учени да се целят към развитието на всичките си способности. And she says even the weak we should develop, not just the Както на strong. по-слабите, така и на по-силните. And the goal is to have a well-balanced character. Целта е да имат един добре балансиран характер, So the work can go forward faster. така че работата да бъде ускорена. What happens? Какво става, Well balanced, ако не сте добре балансиран? and you
go work in a health center like this. И отидете в един такъв здравен център. Your bad character Имате лош характер. can make other people disappear because they cannot stand you. И може да съдействате за това други да изчезнат от тук, да се махнат, защото не могат да ви търпят. И отговорността е ваша и е голяма. Трябва да сте балансиран. И да не правите живота труден на тези около вас. Имаме и нашите силни увлечения. Силните ни желания или увлечения са неща, с които обичате да си изпълвате времето. И 3 часа, които прекарвате с това, са като 5 минути. Обичате да го правите, много ви харесва. Може да учите Библията, да правите презентации или нещо друго. Това са увлеченията ви. Някои обичат да водят и постигат, други да общуват и да влияят, да инструктират, да преподават, други са създатели, развиват идеи. Някои обичат да окуражават хората. Когато дават и помагат, това е страстта на сърцето им. Какви са вашите страсти на сърцето, желания? Дали са умствени, физически, социални, духовни, бизнес? Някои хора са гении в това да създават добри бизнес планове. Правят бизнес от нищо. Използвайте тези таланти. Това е важно. Трябва да помислим и за целта на тази инициатива. Трябва да разбираме стратегията на Бог за последното време. Не започвайте бизнес извън тази стратегия. Какви са нуждите на хората в моето обкръжение? Какви са нуждите на хората в Централна България? Божията визия за нас е 90% църковни членове. Това е идеално за него. 5% пастори. Имаме повече нужда от пастори, ако сме по-активна и голяма църква. И ще има винаги хора, които работят в светски бизнеси. И може да имат специална мисия там. Бог само знае. Какво бихте казали за тази мисия? Vision or mission? Vision, за тази визия. Харесва ли ви? Прекалено хубава, за да е истина. За това трябва да се молим. Има едно пророчество, че това ще стане. Че младите хора ще се събудят и ще започнат да вършат работата, която е на
е настояща и трябва да се върши. And then Като people този will help there, център. and it will just multiply. И хората ще помагат тук и тези центрове ще се разширяват и ще се растат. And I just wish that your generation. И се моля, че вашето поколение, And if you do it, и ако го направите, you know what? знаете ли, You will be honored in eternity. вие ще бъдете почетени в вечността. Those people that do the last job, Тези хора, които направят и свършат последната работа, they will be recognized through all eternity. те ще бъдат почетени през цялата вечност. People. Голяма привилегия. We as adults, as old people, Ние като възрастни хора, we have to support you work Ние- however we can. ние трябва да ви помагаме по всички With our възможни time, начини. with our prayer, С нашите resources. молитви, We have to средства help you to и do the job. възможности. This is it. Това е всичко. I hope you find your place. Надявам се да откриете мястото, което Бог е подготвил за вас. To the counseling, И когато утре дойдете на индивидуалния разговор, please think about your questions. Because помислете за вашите въпроси, we do not have that much time. защото нямаме толкова много време. And some talks we might have to finish in the afternoon or so, but Някои разговори ще свършат след обяда, но моля ви, елате подготвени thank you. с конкретни въпроси. Благодаря ви. So, pray for us. Yes. Dear Heavenly Father, Мили Боже, I want to thank you very much for искам да ти благодаря, these че thoughts with us, споделяш with us. тези мисли с нас. I want to thank you that you Да ти showed us благодаря, what че is ни important, показваш кое е важно за нас. how we should orient ourselves to what is your will for us, Lord. Как да се насочим към Твоята I воля. ask you in Jesus' name И те моля за that това you open our heart and mind, да that we отвориш ума и сърцето ни, really see through your Holy Scripture, да видим чрез through писанията, nature, чрез природата, maybe through the spirit of prophecy, чрез духа на through пророчеството your Holy Spirit, what is your И will for our чрез life. убеждението на духа за призвание, какво е призванието ни. And especially I ask you, И те give us моля the strength and the power за сила и кураж and the willing to follow your и plan желанието да следваме Твоя план and your will for our lives. и Твоята воля за нашия живот. I ask you that and thank you in Jesus' name. Amen. Благодаря Ти за това в името на Исус. Амин. Thank you.